Какво? Мислите, че съм робот? Какво? Вие мислите, че аз съм робот? Какво? Мислите, че съм робот? Какво? Вие мислите, че аз съм робот? Какво? Мислите, че съм робот? Какво? Вие мислите, че аз съм робот? Какво? Мислите, че съм робот? Какво? Вие мислите, че аз съм робот? Какво? Мислите, че съм робот? Какво? Вие мислите, че аз съм робот? Какво? Мислите, че съм робот? Какво? Вие мислите, че аз съм робот? Какво? Мислите, че съм робот? Какво? Вие мислите, че аз съм робот? Какво? Мислите, че съм робот? Какво? Вие мислите, че аз съм робот? Какво? Мислите, че съм робот? Какво? Вие мислите,